Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Guts and Glory, това е играта, която е Happyus 3D, ама буквално вече Happyus 3D, а не като Беленет. Играта е направена от създателите на Happyus и в момента, както виждате, Josh and Jimmy, бащата и неговото дете. Тук имаме и други, които в момента не са налични и затова мога да игра само с тези, така. Чакайте, стоп! Space. What the fuck? What the fuck? Movement, arrow keys, значи... Това ни е ръчната. Добре. Checkpoints, you must hit to unlock finish line. О, супер! Boost. Hold to allow pressing gas, shift. Бузда! Q, E и X са ни кибо, такива за камерата. Буст, мейстер и... Катастрофа! Така, това в момента... Ау! Стънс! Ох! Салто! О, мага! Разплёках се. Това е готино. Мо брат кива салта. Ох, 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 ох. Сега назадна. А, сине! Ау! Главата ми. Ужас! Старах на пихтия. Ужас, не мога да го мина, бе. А, пак. Ох, чекпоинт. Ао! Сина, оцеляхме! О, е! Мога да вдигна назадна. А, ставай! Буст, буст. Не, изпуснахме чекпоинта. Газ! Gear 1. Не, защо се обръщам? Rest in peace, my son. Не! Опа, ма, то забива глава като пирон това дете, бе. Защо колелото е толкова тъпо? Хора, това е най-тъпото колело ever. То не забива, то се накланя. Е, паси фейла. Гирите, това не е мотор! Не! Так му се качих, ужас! Най-ужасната игра. Просто ще откачите. Между другото, хора, ще сложа линк към нея в описанието, който иска, може да се изтегли. Алфата е безплатна, ако излезе играта, може би ще се плаща, нямам никаква идея. Да се надяваме, че няма да се плаща. И финиш лайн! Не, чакайте, това не е финиш лайн! Аааа, катастрофа! Сине, без тебе! What the fuck? Къде е финиш лайна? Keyboard. Z. Какво е това? Добре. Рип. Направихме всичко и накрая се разплюха като жаба. Мога да дигна назадна. И сега трябва да карам назад. Не. Жив съм! Жив съм, ама друг път. Чайте, няма да се ригаме този път. Право нагоре! И даваме с W-то надолу, за да ни се вдигне. What? Ау! Добре, схванах как мога да завивам по-лесно. Това е много бързо, бе. Финиш лайн! Стън даун. Уаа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 аa.
Добре, това стана без Silver. А, ужас. I'm going! Oh yeah! Ах, топки! Ох! Сине! Oh! Headshot! Това му откъсна. Брат, това беше брутално. Кас! Е, стигате! Ужас! Не мога да го мина! Slow down! Хора, ужас! Сине! Sad face. Oh yeah! Oh yeah! Бързо! Finish line! О, да. Време е за Day at the Park. Така, отново с Josh and Jimmy. Ready, go! Тередънден. Сине, са на къде? Еко. Добре, тук е финиш лайна. Айде да няма ли да финишираме вече? Завой! Ау! Резко! А, то респауна срещу чекпоинта. Назадна. Давай си. Помагай ми. Леле. Сина ми ще избяга. Назадна. А. Спокойно бе. Спокойно бе. И си ли сме? О. Чекпоинт. Сад фейс. Абе, тук всеки път от началото ли почвам бе? What? Ауа, това е много гадно бе хора! Аз ако знаех, че е така, нямаше да карам толкова неграмотно. О, ужас! Финиш! Day at the park. Вита со. Това не ми харесва. Може би ще бъде същата карта. Добре. What? Паднах от тротуара. Мале как се стрелват. Ох! Сине! Е, да ти фака ми сина! Той пада и аз падам. О, боже. Ех, тази стена бе хора бе, ужас! Не мога да я мина. Знаете ли какво, ще мина назадна тука. Добре, всичко пра перфектно и накрая някаква стена ми пречи. What the fuck, ет! За пореден път! Ах! Не е забавно, особено на Джимми. Уоу! О, добре! Най-накрая го минахме! О, yeah! Ох, тука ще ни влезе... Арате! Ох, финиш лайн! И хора, време е за последното ниво за този клип от Cabin Hill. Така, difficulty easy. Всички до сега бяха easy. Гадно. Така. Директно към финиша. Сериозно! Джимми! Аре бе, сине! Ммм...
Къде е чекпоинта? Оле боже. Оле боже. Не трябва ли да карам по пътя? Джимми, май сън! Дай сега газ! Е, тук нямам буст. О, стрелят ме! Ох! Сина ми! Главата му! Ох, корема ми! Душата! Сине, заради теб! Щото умря! Не! О! Изкарах се къл. Виках си ужас, провалих се. Еми хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се играта да ви е харесала и да искате да доиграем абсолютно всички други нива. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да видите възможно най-скоро следващия клип на тази игра, харесайте този клип, посетите коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори, чакаме, ще си ме следващия клип. Чао!